Едно да имат готовност финалистките в категория 44 кг. Данил Валудна, Русия, Василева Ставен. Всички състезатели да станат от татамито и да се стегнат в публиката. Никой да не седи на татамито. Шампионка в категория 52 кг, Нели Островска, ЦСКА. Да излизат финалистките в категория 44 кг, Данилова Лумня, Русия, Василева Ставен.